Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, ако желаете още реакции на TikTok, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, днес качихме влога от Англия във влог канала, така че може да се отбиете и да го гледате, а линк към него ще откриете долу в описанието. Също така, преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техния сайт. Ако сте нов потребител и използвате него, може да получите първоначален бонус до 100% или 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. I asked him if I could have a cat. Питах го дали мога да взема котка. Dad, stop. Баща ли? Seriously. Имитира котка. Dad, okay, no. Ще облъсне ли? Dad. Dad. Накоса ме. Верно, я щупи. И сега какво? Добре. Точно така ще направи котката по принцип. I asked him if I could have a... Така че сама си отговори дали може котка или не. Има някакъв минимален шанс да бъде кротка и послушна, ама... Винаги като видя и така нещо, и ще има оп-оп-оп-оп леко с ръчичката. Аз затова имам котки, но в двора. Тук ако кача котка на бюрото, ще стане мазало. Погледът му е казал third, всичко. Four, четвърта, пета, шеста учат го да кара. That's your clutch, that's your brake, ага, that's your accelerator. Спирачка, right, педал. Когато си бебе и вече те учат да шофираш. Милото. Накрая ще вземе да се травмира и няма да иска да се качва в кола. Пращаш и нещо забавно, само за да чуеш какъв е смехът ти. Добре. Гуси-гуси. Ами нелепи въпроси в Пловдив и раздавай бурито, ако някой даде верния отговор. Чакай да видим какво е момче. Здрасти, брате. Може да задам един въпрос, главен ли си? Да, определено, но. Добре, искам да те питам. Там година има световно футбол. Как гледа се? Коя държава е? Май в Катар. В Катар? Да. Ей, позна, добре, вчера ще бурито за тебе, мая. Взимай си. Наистина, много ме въпрос. Бурито, братле. Убил съм кенчетите в буритата, ти да не мислиш, че ще дам и стиски. Да ти е сладко, бе, няма проблем, бе. Да, ми нелепи въпроси в Пловдив. Бая тежко го пранкнаха. Еее. Чак мене ме садна. Мисля, че ни трябва. Дърво, от който излиза катеричка. А? Май размисли! Кой за какво си мисли? Когато имаме част при класната. Наркомани! Простаци! Идиоти! Даже телефона си изпусна, май! Ще ме нараня, да знайки. Който мен ме наранява, и аз наранявам. Да? Никакво възпитание. Да, да. Ще ви наранявам. Мале, винаги съм имал добра класна и изведнъж като нашата напусна, и точно последните две години от даскалото ми сложиха една, която... До година за Хелуин ще направя като машинка, за да може всички да ми пускат, пък на никой да не давам. Добре, това ми хареса. Целули си с чужденки? По-страстни ли са? Абе, с черници, да, ама те много лапат като сом имат усти, бе, брат. Не можеш да е цунищата, целува цялата направо като сома лапа. Целули си с чужденки? Еми, с големите джуки е така. Погледаме тук. What? Oh my god, that's so awesome. You know, bring it up. And then the other cool thing. Ай, наистина готино. The windows are closed, but if you have the windows halfway open, when it comes up, it goes back to wherever the windows were. Лул. Това е такова, някой знае ли марката и това по принцип ли е така или е някакъв специален модел. Когато си с гаджето и те заговори друга жена. Май не. Това ми хареса. Ако те нарича бебе и те остави след две седмици, се считай за аборт. О, не! Това също е много добро. И тъжно. Audi Sky Sphere през 2022. Това между другото е кола, която може би някога ще бъде пусната на свободния пазар. Сега доколкото знам, дават тест драйв, ама само на определени хора и така нататък. Не мисля, че... Колата е напълно завършена, просто има концепция, нали? Някакви алфа-бета модели, нещо подобно. Но е брутална. Я да видим. Уля-ля! Той пич наистина я е пресъздал от дърво.
What? Представям си колко време му отнело да я направи. Ева, наистина откачено, но брутално. Кейти, жена ми е на химия. А, така. Има го е боц-боц. Не ме тиска така с краката, бе, поснимай. Що ме What? Това момиче има глас като някой от телевизията. Искаш тия крака така, ти луд ли си, къв си? Газ. Дай долу. Дай. Дай. Стискаш ме стъпите крака, не ме стискай. Стискам, бе. Въй. Дай. И той някакъв дай. Три години. Имах точно 90 лева в банковата сметка. Това ще е нещо мотивационно. Но след много безсънни нощи, много труд. Добре. Днес, 3 години по-късно. Колко? Вече имам. Само 55 лева. Много е трудно да се изкарат пари. Майка му дъба. Преди 3 години. Е, не очаквах това. Деградация. Айди на кучето. Милото кученце! Тя се усмихна, ама то май му стана лошо. Майстор от класа. Ще пълни дупки. Или те ще пълнят него. Алкохолно зависи ли сте, господин Митров? Отдалече. Пивам си, да. Малко! Малко. Когато почне да те съблича и новата FIFA 23 на малко ти брат, че изпадне. И пича започва да го сърбат ръцете, да се чуди кое от двете да направи първо. Документи. Ножица. Това беше! Ха-ха! Get tracked, господин полицай! Вие знаете когато ме занимават с глупости. Кой е Илон Мъск? Кой е да знам? Кой речи? Илон Мъск нещо говори ли ви? Силен мъж. Илон Мъск. Не можах да разбера. Да сте чули, че това е... Не, той не разбра. Най-богатият човек в света. Най-богатият човек в света ли? О, не знам кой е най-голем и кой е най-богат. Ми сме си бедни орица, ама те... Нали? Вие знаете ли... Абе, най-богат е по официални данни, според мен има много по-богати от него. Пък и не знам дали знаете цялата история зад него, така че малко е спорно. Как е животът с дете, брат, аз? Много му е забавно. Изключително даже. То дори не гледа. О, учи го да кара. Какво става тука? Накрая даже беше скрил детето. И чакала на пиеше. Крава в гората. Туалетна. Но се курва е шепотека. Какво става тука, бе? Я, Шрек! Здравей, брато! Когато срещнеш Шрек в гората. Колко презервативи има тук? Понякога нещата не са такива, каквито изглеждат на пръв поглед. What? Колко презервативи има тук? Това беше добро. Брат, много се чудя как е правиш на прическа. Oh! Jesus, този фейт! Брат, много се чудя как е правиш на прическа. С купата отгоре. Сложим се късно вечер в Холандия на улицата, брат. И добре, някакви маняк. Маскирани, брат, някакви родмени с пъфърчетата, които техните са ги купили, идват при мене и е така с ножа ми сочат портфела и ми викат дай парите, брат. Брат Ленце. Къде е ножа? Аз като съм бръмчал в Люлин, в младост, в Диана Бати съм бягал за живота си някакви митични герои, брато. Митични същества, брат, не с ножи ми, с катани, брате. Ти си седял и си гледал Луни Тунс, брато. Какво ми сочиш този нож? Не си гангстер, брато. Ти си израснал в една от най-безопасните държави в Европа, брат. Ти не знаеш какво ни е на нас, бе, брат. Ти не знаеш какво е да бягаш за живота си, брато. Това ми харесва. Такъв и му вика не. Той си ли вика ху и си тръгна. Как ти смятна за гангстер? Как изобщо да те взема на сериозно, като ти кажа не и ти си тръгнеш? Еба, наръгай ме, вземи ми парите. Ма не, брат. Он е седи и вика окей, ху и си тръгна, брат. Разбира се. Как да стане? Как да стане? Разхождам се късно вече. Тук в България сме next level. Аз прибирах ли се в нас. Симонче, що блъскаш така? Какво стана? Двойка. Нищо. Просто не ми се говори. Искаш ли да поговорим за нещо? Не ми се говори, ти казах. Моля те.
Излез. Е, айде сега, на майка си няма да кажа излагация. Нищо не е станало, ти казах. Моля те, просто излез. Искам да стоя сама за малко. Моля те, уважи ми личното пространство, човек. Не! Ти тези цветя не ги ли поливаш, бе? А... Поливам ги. Гледай, не е поливано поне от 5 дена. Добре. Симон, имаш какви дрехи, трябва да излизам. Е, не. Айде, сестрата. Я да видя. Не, нямам. Нямам. Заключвай гардероба, давай, Катинара. Да, да видиш как не се полива цветята, Симона. Ай, са всички и си изсипете на главата. Така де, и какво стана в училище? Кажи ми сега. Оле това колко го мразя. Де да я знам. Не ми казва. Нещо пак е станало в училище, сигурно. При мене пък знаеш ли какво стана? Аз излязох навънка и бе... Не и пука. На отчаяна тебе, е. Как са ти излезли? Я, дай да видя. Не, престани, стига. Абе, дай да ти ги махна тия пъпки. С пъпки ли ще ходиш на училище, бе? Айде, дай за... Дай мъничко само. Оф, престани! Ау, човек, ти нормална ли си? Искате ли да изляза да ви оставя нещо на себе? Нали? Да си излезеш от твоята стая. На котките. Покажи ги на баща си. Да, извикайте и тати. Котките, баба, дядо. Батовчедите от Англия. Айде, сготвила съм манджа, идвайте да ядете. Стига вече, сте си депресирали и карали. Ама... И също, стаята ти е много разхвърлена. Оправи я. Тея дънки ги взимам. А, така. Даже и дънките и взеха. И накрая така и не разбрахме защо се е депресирало момичето. Пу! Аман! Добра актьорска игра, by the way. Алкохола не прощава на никой. Аз съм тарика, тари тарика. Боже господи! Къде е това, бе? В кой град? Който го познае да каже, ама може би София, не знам. Легенда на студентски. Ясно. Познах. Нормален чат с приятеля ми. Бубчи, игла на манкушниш. Бубчи, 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 бубчи. Как може да му говори толкова миличко и той да не идва? Да не идвам, бе. Айде, озуби се. Ей, сега след малко ще поудея. Ще поудея. Ай, поудей. Пак много закъсня. Нали ти дойде? Добре. Нина Добрев говори на български. Просто трябва да кажеш какво да ти кажа. I don't know what you're saying, but I feel attracted to you. Между другото и хората в Гърция смятат, че български език звучи много добре. What the fuck? Леле майко, ако нахера някога зъбите и станат такива, ще направя аз такова видео. Това е брутално. Трябва да и купя и такива рукца, между другото. Поне на моето куче ще стоят сладко. Аз обичам да готвя. Да видим. Ама май ти ще трябва сама да си го ядеш. Аз на 15 години примерно разбрах. А, окей, дори ще ползвам презерватив от някаква хип-хоп песен, брат. Да, защото пича беше такъв. Брат, аз им нямам доверие, ползвам си презерватив всеки път. И аз си казвам, да, кеф ма музиката, дето той прави, и аз ще го правя. Суруби лайк! Първо ще ти кажа, че този човек със сигурност не е бил Кристи. Не, със американец. Да, американец без дете, добре. 15 години... Един от малкото български ютубери, който съм гледал и е наистина забавен. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!